ето вече са първите ми гости. Сара Нора Кръстева, ръководител на Националната балетна трупа, чиято е идеята да събере на една сцена най-известните балет майстори. И Анна Донева, директор на Националното училище за танцово изкуство. Очакваме въпросите и мненията ви на телефон 975 25 55 или във Фейсбук на Откровено. Здравейте и добре дошли, дами! Здравейте! Благодаря ви, че сте мои гости днес. Сара, ти първо да ти честитя и в ефир рождения ден, който е бил вчера, макар и на патерица, да си жива и здрава. Много щастлива да бъдеш. Разбрахме се да те наричам Сара. Имаш много интересно име, което се състои от две такива. И дори знам, че се шегуваш с това, че по някакъв начин съчетаваш две много различни дейности. Кажи ми как успяваш наистина да се занимаваш с изкуство и с администрация едновременно? Да, наистина си вярвам. Явно от имената. Да се надяваме, че не са две личности в едно. Все пак. Но да, надявам се, че това е младостта ми, енергията ми в момента ми позволява да се съчетавам и двете неща, доколкото мога. Добре, как ти хрумна да направиш такъв проект, да събереш звездите на българското балетно изкуство, световно известни звезди на една сцена? Това го мислих много отдавна и много исках да се случи такова нещо, тъй като нашата балетна школа се е доказала по света точно с тези изпълнители. Ние имаме премиер-солисти в най-големите театри в света, като почваме от Ковент Гарден, датския кралски балет, финландския балет, в Щатите, в Япония, навсякъде. Наистина по най-големите театри наши кадри са не на посредствено ниво, а на централни позиции в театрите. Много исках да събера наистина голяма част от тях на една сцена в една вечер. Знаете, това е трудно, защото всеки е с различна програма. Освен това, когато е един спектакъл цялостен, като заглавие, там има двойка централна. А така, когато е нещо като гала вечер направена, могат на едно място да са много звезди и за публиката би било много интересно. Какви бяха реакциите на звездите, когато ги покани на това събитие? Всички бяха много щастливи и тъй като ние в годините поддържаме връзка, балетното съсловие в страната, ние се знаем, ние сме много малко хора и поддържаме връзка във времето. Винаги са казвали, че с удоволствие ще дойдат, стига да получат такава покана и наистина приеха с удоволствие. Даже много голяма част от другите ни колеги, които просто не можеха в този ден да дойдат, изказаха голямото си съжаление, но се надяват, ако това стане традиция, да дойдат следващ път. И много бих искала да благодаря на фестивална програма „Приятели за България", защото без тяхната помощ и подкрепа и от тяхната организация всъщност все още щеше да си бъде моя мечта това, но не е реализирана. Като заговори за организация, от колко време я правите? От няколко месеца. Доста дълъг период. Да, не е лесно, в никакъв случай не е лесно да се съберат толкова много хора в един ден спрямо програмите им. Ани, твоите очаквания какви са? Ще се напълни ли зала едно на НДК? Ценят ли българите балетното изкуство? България си цени балетното изкуство при всички положения в ситуацията, в която може би казваме винаги, че ни е трудно. Реално погледнато тези трудности като че ли сплотява това съсловие. Залата ще се напълни, според мен основно като възможност да се съберем абсолютно всички поколения, абсолютно всички хора, които сме свързани с това изкуство. Било то от професионална гледна точка, било то от любовта към него. Моите други очаквания са, за което аз благодаря за поканата към училището, защото тези деца нашите върват по същите стъпки, надяваме се, и те само чуват за тези имена. Те само мечтаят, виждат снимки, виждат видео, но те сега ще могат да видят тези батковци и как е наживо, да излезат на една сцена с тях. И вълнението е голямо. Разбира се. Съвсем естествено. Кои са балет майсторите, които ще присъстват? От страна на училището ли? Не само на училището. Всички, които ще бъдат там. Като гости в момента Момчил Младенов, който е премиер-солист на Сюзан Фарел балет, Сергей Сергиев, който също идва отдалече от Индианаполис балет, Петя Илиева, една прекрасна наша балерина, прима
на Финландския национален балет и Вяра Начева, прима балерина на щат Опера. Кога ще се състои събитието? На 29 март от 19:30 часа в зала 1 на НДК. А от училището, Ани, колко деца ще дойдат? Родителите интересуват ли се, преподавателите? Въобще... Училището ще вземе участие с 45 деца, като идеята на Сара беше да покажем от най-малките, от най-първите стъпки и как стигат до големите. Така че те ще играят най-мъничките при нас, които още не са доказани балерини, и ще покажем и най-горния випуск, който излиза вече като краен продукт или като кадри, които биха могли да се ползват, било то при националния балет, при балет Арабеск, музикален театър или по големите театри. Те всички оставят естествено за големите театри. Децата и родителите няма шанс дете да играе, родителите да не дойдат. Така че ще е пълно. Сигурно кипят усилени репетиции. Кипят, имаме и малки проблеми, защото те предпочитат децата естествено да репетират повече за този концерт, отколкото да ходят на часовете по математика. Но се стараем да балансираме, да няма нашия математик да се сърди прекалено много. Ани, ти спомена за трудности, които срещат хората от балетното изкуство. Какви са най-големите ви трудности, с които се сблъсквате? Мисля, че в това изкуство най-голямата трудност е момента, в който трябва да прецениш сам за себе си дали всъщност ще работиш професионално и ще се развиваш професионално, и че тази мечта, че просто като сложиш пачката или влезеш някъде, ти си вече балерина. От този тип трудности аз наричам трудности. Останалите ежедневните неща, които всяко време си носи или всеки сезон, като някакви препятствия да се срещнем, мисля, че това го среща и нашето училище, и други училища, и театри. Това аз не го намирам за трудност. Трудността в единия момент е, когато те станат вече 11-12 клас, да можем да им помогнем да вземат най-правилните решения и да могат всъщност те наистина да се лансират на необходимото професионално ниво. Тежко ли е ежедневието на една балерина? Сара, много ли са изискванията към вас? И да, и не. Тежко е физически, но пък е толкова приятно. И този физически труд, когато ти направиш нещо и надскочиш възможностите си, пък ти доставя такова удоволствие, че мисля да се компенсират нещата. Никога не съм имала удоволствието да разговарям с балерина. Какво изискват от вас? Трябва ли да спазвате някакви перманентни диети? Някакви такива... перманентни в никакъв случай не. Осложнения. В някои случаи мисля, че бихте се очудили от апетита на балерините. Но разбира се, когато има някакъв проблем, всеки сам, вече ние сме артисти, здравомислещи хора, всеки сам може да усети кога има нужда да почне да внимава и да си направи ревизия на вида. Колко често танцува още от мъничка една балерина, ако иска да стане един ден, може би, прима балерина? Всеки ден. Всеки ден? Да. Удивително често. По колко време? Различно, но е задължително ежедневния тренинг. При нас много бързо се губи формата, а много бавно се влиза в нея. Така че ежедневният тренинг за нас е нещо много важно. И за съжаление, може би ето това е една от трудностите. Нашия тренинг не може да го поддържаме вкъщи при домашни условия. Ние трябва да имаме залата, подходящата зала, за да може да направим екзерсиса, който ни е необходим.